Здравейте, уважаеми зрители! Приятно ми е да сме заедно в първото за новата година предаване на телевизията, която в много отношение е първа. Благодарим ви за доверието. Ето, днес даваме още една трибуна за вашето мнение или въпрос. По време на Питай БНТ вече е отворена и пряката ни телефонна линия 02 814 21 11, ще бъде във ваше владение до 22 часа. Може да задавате въпросите си, както и да се включвате директно по темите, които ще обсъждаме. Ето кои са те тази вечер. Бърнаутът при учителите. Ще могат ли да ходят на рехабилитация и да получават допълнително пенсионно осигуряване? С какво опасен преподавател са симптоми на професионално прегаряне? В рубриката Накратко казано, как да се предпазим от студовите алергии? Високо кръвно налягане, мигрени, задух и умора. Какви са последствията след COVID и как да се справим с тях? Задавайте вашите въпроси на питай@bntbg на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02 814 21 11. Уважаеми зрители, през 1982 година Световната здравна организация определя учителската професия като една от най-податливите по отношение на бърнаут ефектите. Използвам този чуждоязичен термин. Моля за извинение, че го правя от екрана на Българската национална телевизия, но той е придобил популярност, когато става дума за симптоми на професионално прегаряне. 38 години по-късно различни организации у нас надават гласове, че положението наистина става застрашително и то особено се изостря в условията на дистанционно обучение. Скорошно проучване посочи, че повече от половината български преподаватели страдат от професионално прегаряне. Какво е това състояние? Близко ли е до болестното? С какво един учител може да е опасен, ако усеща симптомите, но продължава да работи? Рехабилитация и по-малко часове биха ли помогнали? Аз ще задам въпросите ви, които пристигат в Facebook стената ни на Питай БНТ, както и нашия имейл питай@bnt.bg. Може да се включите и директно по телефона. Линията е отворена до 22 часа, а номерът, виждате го изписан на вашите екрани, 02 814 21 11. Ако се обаждате от чужбина, не забравяйте, разбира се, да наберете и кода на България 00359. Ето ги сега експертите, към които може да отправите вашите питания. В студиото е доктор Илиян Петров, председател на Синдикат Образование към КТ Подкрепа, инженер доктор Веселин Стефанов от Сдружението на директорите в Средното образование в България е тук също, а на пряката ни скайп линия е Мариана Георгиева, която е образователен експерт. Здравейте, много се радвам да ви видя тук. Добра вечер. А, господин Петров, започвам с вас. Най-тревожното от проучването, което Синдикат Образование направи за българските учители, стори ми се, след като прочетох вашия доклад днес по-рано през деня, е стресовият фактор при учителите и като доминиращ стресов фактор вие определяте лошото поведение на учениците. Откъде трябва да започне промяната тогава? От учениците ли? Сега първо да уточня, изследването е направено от Пловдивския университет, по наша идея, разбира се, на Конфедерация на труда Подкрепа, и всъщност той е официално достояние не само на Министерството на образованието, и на широкия кръг от заинтересовани за това така тревожно, бих казал, нещо, което 38 години след като е така индикирано като проблем за учителите, започваме малко по-сериозно да говорим за него. Разбира се, така агресията в час в класа е един така голям стресогенен фактор, но оттам насетне имаме още поне 10, по които можем да работим. Но аз бих поставил акцента на нашия разговор в началото за това, че нещо като бренд на това изследване се оказа така... Едно мото, че всъщност прегарянето на учителите не е личностен проблем. Всъщност всяка една професия има прегаряне и всъщност, ако трябва да сме честни, лекарите имат най-голямо прегаряне, но учителите са след тях. Но по значимост, по две причини всъщност прегарянето или бърнаута на учителите не е личностен проблем. По това, че учителската професия е много важна и оттам насетне тя е много прегаряща. Тъй, че след като образованието е приоритет, ние трябва да се погрижим за българските учители, всъщност да бъдат запазени, да ни бъдат изхабени още
набързо няколко цифри от това изследване. Чакайте малко. Имате време да казвате много цифри. Толкова много зрители ви питат. Ще ви дам думата, разбира се, да попитам, понеже говорите за учителите. Тук е един заместник директор на едно училище. Аз знам, че инструментите за влиянието върху учителите всъщност са във вашите ръце. Какво правите така, щото учителите да не напредват в това състояние на професионално прегаряне? Благодаря за поканата. В едно училище инструментите могат да бъдат най-различни. На първо място е създаването на добър микроклимат и на обстановка, която учителите се чувстват добре, за да изпълняват своите служебни ангажименти. Това, разбира се, е задача на ръководството на училището. Вторият инструмент, който може да се използва и се използва от всички нас, е добрата комуникация с родителите, която осъществяваме. Също така, добрите отношения с регионалното управление по образованието, Министерство на образованието и науката, синдикалните организации, синдиката на българските учители. Това са всичките инструменти, които благоприятстват нашата работа като учители. Разбирам току-що, че имаме вече зрител на телефона. Моля ви, изчакайте, уважаеми зрители, само да дам думата и на госпожа Георгиева, която е на нашата скайп линия. С какво, госпожа Георгиева, може да бъде опасен един учител, който е с симптоми на бърнаут, а преподава дистанционно на децата? Добър вечер на вашите зрители. Аз не бих казала, че може да бъде опасен, по-скоро може да не бъде полезен на децата. Защото самото прегаряне на една много така силна емоционална умора, изтощение и всъщност учителя не може да функционира ефективно, когато е с такава симптоматика. Така че по-скоро може да не бъде полезен и да не може да се изпълнява задълженията, не точно да е опасен. Разбирам. Добре, сега зрител на телефона. Очаквам да включите колеги. Първото име на жената, доколкото разбрах, е Гергана. Добър вечер. Здравейте. Здравейте, Мира. Здравейте, радвам се да ви чуя. Слушам ви. Здравейте още веднъж. Първо да ви поздравя с това, че отваряте директна телефонна линия. За мен определено е много по-добрия вариант, по-емоционалния вариант. Благодаря. И второ, да ви попитам. Имам приятелка, която е учител, с две малки деца, за по-голямо удобство в два различни класа, втори и четвърти. И по време на онлайн обучението, тя трябва да разпределя времето и усилията си между собствените си уроци с нейните класове, между едното и другото си дете. Тя е отдадена майка и сърцата учителка. Когато разговаря с нея, според мен беше след бърнаута. Не го признаваше. Аха, вие смятате, че тя има бърнаут. Хора. Добре, доколкото разбрах въпроса ви, тя не признава, че има бърнаут. Така ли? И как един директор може да разбере това и как може да й помогне да се намеси? Благодаря за зрителския въпрос. Той отключва, само леко ще се изместя. Както каза, че е майка на две дечица и учителка в същото време. Тук трябва да признаем големия възход на българския учител и на образователната система и на учителите в такава ситуация да се справят с всички тези предизвикателства. Има го този вариант, в който учителите не искат да си признаят за прегарянето. Тук обаче родителите, пак се връща на родителите, могат да бъдат много полезни. В нашето училище правим от години родител, учител за един ден. Така родителят, влизайки в класната стая, наблюдавайки своите деца или в други паралелки, той наистина вижда какви са проблемите и съответно може да помогне на своите учители. Защото това са учителите, които преподават на неговото дете. Те разширяват кръгозора на неговото дете, както и на останалите, разбира се. Ще изпреваря малко реда на предаването, защото точно в тази връзка имаме анкета. Нашият репортерски екип провери нагласите на хората в София, дали родителите наистина съчувстват на учителите и как биха могли да им бъдат полезни. Нека да видим и продължаваме коментара. Според вас натоварени ли са учителите по време на онлайн образованието? Ами сигурно са натоварени, защото трябва да се опитат да запазят вниманието на децата през цялото време и да се чудат как да измислят интересни начини да преподадат уроците, така че пак да им запазят вниманието, защото е много трудно едно дете, като си е вкъщи,
да се фокусира изцяло върху компютъра в случая или таблет или телефона и да гледа какво говори учителя му. Поред мен не е толкова. Доколкото чух, по-добре преподават, могат да си преценят времето и как да преподават. Децата запаметяват по-добре, имам племенник в френската гимназия и каза, че така успява да си прочете по-добре нещата. Специално той така каза. Според вас учителите по-натоварени ли са с онлайн обучението? Аз не съм учител, не знам. Възможно е да са по-натоварени, тъй като трябва да отделят повече време да подготвят уроците си, да са приспособени за онлайн обучение, т.е. ако трябва да правят презентация, при това не са правени. Да, от тази гледна точка, вероятно да. Не са по-натоварени. Лично мое мнение, не зная, не съм учител обаче. Има ли начин родителите да помогнат на учителите в процеса, така че да ги предпазят от прегаряне, професионален бърнаут? И зависи от родителите, ако искат да се включат. Въпрос на желание. Единственият начин според мен е родителите през цялото време да обръщат внимание на децата си, за което пък на тях ще им е трудно, защото повечето работят. Дори и да работят вкъщи, ще трябва да отделят внимание на децата си, не на работата си. Е малко труден процес, така че не виждам, не съм много позитивен в тази насока, че ще успеят да помогнат на учителите. А как родителите биха могли да им помогнат срещу професионално прегаряне? Професионалното прегаряне зависи от много фактори. Родителите биха могли да бъдат полезни, според мен, ако се занимават достатъчно с децата си и подготвят повече от материалите вкъщи. Еми, нали ние помагаме вкъщи с обучението, в смисъл? По какъв начин помагате ви? Ми на децата си помагаме с домашните и така нататък. Според мен родителите са длъжни да помагат на децата си. Не може да остават всичко на учителите. Просто няма начин. Вие как се справяте с онлайн обучението? Ами, справяме се, но не е много лесно, защото вместо да работиш и да трябва да помагаш на децата. Чухте мнението на хората. Сега ще задам и техните въпроси, които са пристигнали на нашия имейл pita@bnt.bg, както и на нашата фейсбук стена. Въпрос към вас, господин Петров, от Анастасия Иванчева, която е от Гоце Делчев. Учителите ги направихме на маймуни. Те обърнаха целия си живот, за да продължат да учат децата ни, дори през компютрите. През февруари отново ги връщаме в стаите, всичко наново, до не се знае до кога. Има ли дългосрочна програма за подкрепа на учителите от държавата, която да ги мотивира да останат такива дълги години? И как да се възползват учителите от тези програми на практика? Аз благодаря за реалистичния въпрос. Само един малък анонс ще направя. Прегарянето на учителите, всъщност и в това изследване, което вие цитирахте, е резултат на така много часове и дни проучване от много специализирана организация и фирма, която го направи. И всъщност тя установи, че в България учителите са натоварени на около 60% или имат прегарени около 60% на едно средно 35-40% в Европа. Което означава, че ни светва една червена лампа, но всъщност при 70% прегарени на учителя вече преминаваме в една следваща фаза, която се нарича апатия и човека, който работи каквото и да е, изпада в едно безразличие към своята работа. Тъй, че българските учители все още не са минали тая граница. Искам да помоля зрителите от тук насетне, когато правят квалификации, просто да бъдат малко по-точни и да цитират, ако трябва, научни изследвания. Български учител не е пригорял в тая си форма, в която ние може да оценим и да казваме, той вече не е полезен на своите ученици и бих помолил родителите да ни го казват по този начин и така. Но ние сме вече към една горна граница и тук вече следва отговора конкретно на въпроса. Ние трябва да имаме дългосрочна държавна политика за запазването на българския учител. Която да включва какво? Какво? Имаме много добри световни и европейски практики в тая посока. Тоест, ако трябва това да бъде национален проблем, а той безспорно е такъв, ние трябва да помислим как да бъде запазен учителя, как да бъде натоварен по-малко. Примерно след 50 годишна възраст. Много пари, по-малко часове. Значи парите ни помагат за минимизиране на бърнаут и за стресогенните фактори. Ако може да отиде на фитнес, защо да не помагат парите? За личностното приборване на бърнаута имаме една програма поне с 20 точки. Тоест, ако ние прегараме, това означава, че
нашия стрес, който се натрупва, в началото малко стрес е полезен. Той води до много добри неща, той води до мобилизация на организма. Но когато този стрес стане много, по някакъв начин трябва да го дозираме с разтоварване от дейността, която води до този стрес. Т.е. трябва да правим други неща. Трябва да правим да се отдаваме на културни дейности, да обръщаме внимание на семейството, да почиваме и така нататък. За което трябва по-малко часове работа. За което трябва време, малко часове работа и трябва да има и средства за тази работа. И средства. А откъде могат да дойдат тези средства? Тези средства учителски допълнителни. Няма как да дойдат от самите училища, те могат да дойдат от някаква национална програма. И всъщност с удоволствие казвам, че тази година започва една нова национална програма за рехабилитация на българските учители. Ах, колко хубаво да го чуя. Дано и бързо да влезе в действие. Кажете, допълнете. Ами бих искал да кажа също един от инструментите, който пропуснах да кажа. Наистина са финансовите средства. Може би са на последно място, но това... На последно го казвам, но реално в спазването на всички предварителни уговорки, тази година се случи през януари месец поредното увеличение на заплатите на учителите. Това не е малък елемент или малък фактор, който все пак подпомага учителите и дава стимул и ги стимулира, че тази професия все пак не е напразно и все пак това, което са избрали, да мисията на българското образование не е безцелна. А, разбира се. Ето един въпрос към госпожа Георгиева. Той идва от Наталия Симова. Знам, че госпожа Георгиева има поглед върху онлайн обучението и неговото качество. Може ли да изкаже мнение? Онлайн наученото на практика ще може ли да се приложи в реалния живот и как? Мен първо ме се иска малко да се върна към предишния въпрос. Добре. Опита ми от чужбина показва малко по-различни мерки, които са важни за учителите. Една от тях е възможността те да могат да споделят. Примерно по време сега на локдауна, румънските колеги бяха направили много интересни онлайн дискусии, в които споделяха какви са проблемите, които те срещат и как ги решават. И можеше всеки да участва в тази дискусия абсолютно от всяка точка на страната и да сподели примерно какви проблеми той среща при затварянето и да получи подкрепа от своите колеги. И това се оказа една доста ефективна форма, която помага за намаляване на стреса и напрежението. Добре. Друга практика, която съм виждала в Англия и която много ми се иска някога да видя и в България, учителите, които срещат затруднения, примерно с дисциплината или с шума в класната стая, или пък с комуникацията с родителите, имат възможност да отидат в такъв клуб, в който могат да получат методическа подкрепа от колеги, които са много добре подготвени под тези теми. Тоест, те могат да отидат да споделят проблема си, да им помогнат да създадат план как да го решат, и след това да получат менторска подкрепа от тези колеги. Ами да, имаме... Нямаме толкова много време, колкото не си иска за толкова дълги отговори. Да споделя някои добри практики, които може би трябва да помислим и в България как да бъдат приложени. По отношение на въпроса за дистанционното обучение, истината е, че има специалности, за които то е много трудно приложимо. Особено когато става въпрос за професионалните училища. На всички ни е ясно това вече. Добре. Всички умения да бъдат нали, минати приложени през дистанционната форма. Добре, обаче имаме зрител на телефона, а той не може да чака безкрайно. Слушам ви, госпожо или господине. Добър вечер. Здравейте. Обажда се госпожа Тодорова, аз съм детски учител и искам да попитам синдиката, защо нашата професия не се таксува като първа категория труд и защо сме ние се водим работници по договор и не сме със статута на полицаи, военни. В момента сме на първа линия, но никой не ни го признава това. Искам това да ги попитам, да ни отговорят най-сетне. Къде сме ние, квалифицираните работници в България? Благодаря ви. В нашите сърца сте на първо място, мога да ви уверя, но сега от думите на експерта слушаме.
Адмирации към дамата. Всъщност предучилищното образование така е в един голям акцент и с новия закон. Нашия синдикат, всъщност отговарям от името на Конфедерация на труда Подкрепа и припомням на директора до мен, че има и освен себе има и Подкрепа. Да. Може би в тяхното училище го няма, но пожелавам им да ги има. Но тъй ли, че ние сме предложили сега за първа категория, мисля, че е малко по-смело да си го мислим и да настояваме, но ние наскоро направихме преди 2 месеца едно национално проучване и 95% от българските учители очакват да станат втора категория труд. Какво се случва в момента? В момента имаме една възможност за ранно пенсиониране на учителите, което пак по предложение на синдикат образование вече не може да се случва по искане на техния работодател, а може да бъде само по инициатива на самия учител, педагогически специалист или директор. Защо го казвам? Защото учителя внася последните 20 години е внасял в учителски пенсионен фонд, но ако той ползва ранното пенсиониране, той губи една добавка пожизнено, която би могъл да получава, като излезе в пенсия и така. И всъщност тази несправедливост вече я поправихме по наша инициатива. От тук на след просто трябва и да редуцираме, когато той използва това по-ранно пенсиониране, да получава пак част от добавката, което ще бъде един мост към втора категория труд. Но всъщност втора категория труд го предлагаме поне от 15 години, искам да отговоря на дамата, но всъщност някакъв... Не среща разбиране на държавата. Националния осигурителен институт или МТСП, или всъщност не сме стигнали до едно такова политическо решение учителите да станат втора категория труд, което пак кореспондира с това да ги запазим и всъщност да работят по-малко и да бъдат по-ефективни, защото средната възраст на учителите е около 59 години. Да, много пъти сме говорили за това. Което е една много силно светната червена лампа. Много силно светната. Но най-общо тук сега говорим за българските учители, но така, сигурно ще се съгласите, че в това число влизат и университетските преподаватели. Ние получихме едно много показателно видео мнение от преподавателя от УАСГ, доцент, доктор, инженер Асия Божинова Хапанен. Вижте и после продължаваме да коментираме. Здравейте, казвам се Асия Божинова Хапанен и съм преподавател в университет по архитектура, строителство и геодезия в София. Преди 2 месеца ние сме в обучение онлайн. Това, което искам да споделя с БНТ, е ако може да ме чуят всички студенти и ученици и нека да знаят, че положението, техните проблеми не са по-малки, отколкото тези на техните преподаватели, учители, преподаватели, доценти, професори, асистенти. Нека да знаят, че ние също си имаме нашия живот с нашите си проблеми. С нашите си проблеми и с нашето обучаване. Аз, например, съм преподавател и водя лекциите на 200 студенти. На повечето от тях водя и упражненията. Значи през този семестър аз трябва да преподам материала, трябва да им прегледам проектите, трябва да им завъра и трябва да ги изпитам. Изпит до сега не съм правила онлайн. Благодарение на един от моите студенти, мисля, че съм се подготвила и мисля, че ще стане. Но по-големия ми проблем е в заверката. Защото през семестъра, както и да е, някакси нещата върват едно след друго плавно. Но когато дойде време за заверка, изведнъж ще получава един много голям натиск върху преподавателя. Огромен натиск. Всеки студент мисли, че преподавателя работи само за него. Аз получавам по 20-30 имейла на ден и не смогвам да ги проверя. Не смогвам, защото курсовите задачи при нас не са съчинения. При нас хората учат да станат инженери. Те са свързани с чертежи и с изчисления. Как се отговаря в имейл, къде е грешен един чертеж? Или къде е грешно едно изчисление? Друго е, когато ти го видиш пред теб чертежа и драснеш и кажеш, ето тази линия не е правилна, тук не трябва така, тук трябва еди как си. Това е съвсем различно. Но това да обясниш чертежа с думи ми се вижда почти невъзможно, но въпреки всичко ние го правим. Самите студенти искат непрекъснато да им се обърне точно на него, на въпросния студент внимание. Примерно, обаждат ми се в 3 без 15 в неделя. Ми аз имам семейство, искам да излезе с разхода, може да искам просто да гледам в една точка. Но не. Или, примерно, пращат ми някакъв имейл в 11:30 вечерта и на другия ден в 9 вече пращат нов имейл. Защо не сте ми прегледали задачата, трябва ли да я коригирам? Ми аз понякога по цели нощи не спя. До 2-3 часа проверявам курсови задачи. Значи това, което искам да стане ясно е, че
Учителите и преподавателите в университетите са изключително много натоварени, не по-малко от самите ученици и студенти. И другото нещо, което бих искала да попитам БНТ, защото разбрах, че при вас ще има психолог, това е как се познава дали човек вече е по пътя на бърнаут или вече го е постигнал. Нека студентите и учениците знаят, че ние, техните преподаватели, искаме да преминем заедно през тази щуротия, наречена COVID-пандемия. Благодаря. И аз благодаря госпожо Хапанен за това аргументирано мнение. То важи и за българските учители. Въпросът беше към вас, госпожо Георгиева. Как да разбере българският учител и преподавател, че вече е с професионално прегаряне? От една страна е добре хората, които са покрай него, да му дадат малко обратна връзка за това как виждат неговото поведение, дали то се е променило. Тъй като човек обикновено, когато е във бърнаут, няма много сензитивност за това, че вече е прегорял. Но основната симптоматика е свързана с изтощение, с емоционална и физическа умора, с това дори сутрин да ти е много трудно да станеш от леглото, за да се включиш онлайн за работа. Също така, ако в някакъв момент учителя или пък университетския преподавател започне да мисли за студентите като за някакви много изискващи същества или пък като за не хора, тогава вече това е много крайна фаза на прегаряне. Добре, нямаме много време. Един последен въпрос към вас, господин Стефанов. Възраст от Тодор Морчев. Възрастта предпоставка ли е за бърнаут? Безспорно възрастта е предпоставка за бърнаут, защото по една много, много стара наредба бяха определили, че учители има средно прегаряне 5% на година, което веднага може да си направим така една математическа сметка, колко години би трябвало да работи един учител, ако все пак не се направи нещо, той да се предпазва от този бърнаут. Бърнаутът не е опасен не е опасна болест. Тя не е в тия 6 болести в наредба 5, при които учителя не може да работи. И учителя сам няма как да определи, че всъщност има процент на прегаряне. Но това е национален проблем и трябва всичко да се направи с идея запазване на учителя от това прегаряне. Ако дойде един учител и ви каже, имам нужда да работя по-малко часове, ще се съгласите ли с него? Разбира се, че се съгласим. Ще се намери начин, в който да се улекоти неговата програма или пък да се направи алтернатива на някакви срещи, които с психолог или с каквото е необходимо като ресурс училището разполага, за да може да се предотврати това прегаряне. И в крайна сметка учителите сами са избрали тази професия и по-скоро да се опитваме да разпалваме, отколкото да прегаряме. Да, дано външни фактори не ги накарат да се откажат от тази професия. Аз не съм много съгласен. Не знам как ще го направят така да намалят натоварването. Ние това искаме учителите над 50 години да бъдат с натоварване един час седмично по-малко. Но всъщност те в бюджета нямат такива средства да наемат още един учител и да разделят един щат на две. Нека да няма недоразумение. И затова искаме да се намали това натоварване на учителите, както е примерно в Израел и в много други държави, където след 50 години един час седмично намалява натварянето на учителя, защото неговият труд става по-мъдър, по-ефектен и трябва да се намали това натварване и да го запазим до 60-70 години, колкото работят това в различни страни. Това не е в нашата компетенция. Не е в нашата компетенция. Няма как училището само да се прибори. Стараем се просто с различни срещи, дискусии и така нататък. Трябва политика, специални средства в тая посока и стъпка по стъпка, все пак компенсаторните механизми, които виждаме по света, да ги има и в България. И у нас. Ето първата стъпка. И аз ви благодаря за този анонс към бъдещата политика, защото тя е много важна. Трябва да си съхраним учителите, за да ги има, да бъдат ефективни и да имаме едно добро образование за нашите деца. Да горят, не да прегарят. Благодаря ви, беше толкова приятно да си говорим. Времето не ни стига, но ще ви каня отново. Сега, уважаеми зрители, прекъсваме за кратко. Звънете на пряката ни телефонна линия. Ще се видим след малко. Високо кръвно налягане, мигрени, задух и умора. Какви са последствията след COVID и как да се справим с тях? Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02-814-21-11.
Следва рубриката ни. Накратко казано, не, нямаме време да излъчим нея. Ще оставим за следващия път. Сега бързаме към следващата тема. За последствията от COVID ще говорим сега. Какви са те? И как е възможно болест, която човек е минал преди 2-3 месеца, все още да напомня за себе си и то с симптоми, като световъртеж, главоболие, изтръпване на крайниците, уртикария, отпадналост, меланхолия дори. Задавайте въпросите си, може и по телефона, към доцент Яна Симова, изпълнителен директор на Българския кардиологичен институт, и доктор Чевдар Ботев, който е хематолог. Здравейте! Радвам се да ви видя тук. Здравейте! Здравейте! Сега, доцент Симова, вие сте отличена с многобройни награди за научни постижения. Кое в поведението на най-трепетния и жизнено важен човешки орган наистина ви изумява сега, след като този орган би могъл да е минал и през COVID-заразата? Имате предвид сърцето? Сърцето. За съжаление, инфекцията от SARS-CoV-2, така наречения COVID-19, оставя последици в много органи в нашето тяло. Сърцето е една от тях. В нашата кампания «Живот след COVID» установяваме 80% от пациентите имат засягане след COVID върху много органи и системи на тялото. Основно сърцето се засяга. Това е една наша кампания, която е национална, широкомащабна, безплатна, и успяхме до момента да обхванем 1500 пациенти, от които наистина 80% за наша изненада се оказаха, че имат някакви проблеми сърдечни. Моите лични наблюдения са най-често по отношение на сърцето. Това са ритъмните нарушения. Следват се от дестабилизиране на артериалното налягане. Друго нещо, което пациентите много не усещат, но това са дисметаболитните промени в тяхната кръв. Нарушават се липидния профил, кръвно-захарния профил, повишава се дедимера, фибриногена, неща, които пациентите не усещат, но те са важни, те са вътре в тях и действат върху малките съдове, върху клетките, които покриват отвътре малките съдове. Освен това се нарушава и деформацията на сърдечния мускул, така наречения стрейн, което установяваме с специализирани изследвания, с специални ехокардиографски апарати. Сега те няма всички зрители да дойдат да се изследват специално, и по-добре може би и да не се вторачват. Много хора идват, страшно много хора идват, записват се и се оказва, че голяма част от тях наистина имат такива последици. COVID-19 дава много дълги последици. Ние не знаем колко дълго време това ще продължи. Може да е 3-6, може да е повече месеца. До момента имаме наблюдение за поне 6 месеца, че тези симптоми персистират. Нямам търпение да вкарам в разговор и доцент Ботев, защото много го харесвам. Доктор за сега. Доктор за сега. Ще станете и доцент, надявам се, с вашите знания. Но преди това имаме зрител на телефона. Нека да го чуем. Не разбрах името му. Здравейте! Здравейте! Говорите за последствията при възрастните, но доста деца също се разболяха и минаха COVID. Те по принцип го минават лесно, но при тях има ли последствия? Какви са те? И ние като родители какво можем да направим? Добър въпрос. Доктор Ботев? Аз бих казал, че основните промени настъпват в кръвта като осложнение. И патологоанатомите откриха, че това е един вариант на хемолитико-уремичен синдром, и той носи името тромботична микроангиопатия тип COVID. И за това всъщност имаме засягане на толкова много органи и системи, защото кръвта е насякъде, съдовете са насякъде, и това е едно специфично запушване, което като трае по-продължително време, съответно тези органи започват да страдат и се получават по-сериозни осложнения. Отделно има и натрупване на един хиалурон специално в белия дроб, който показва, че става и метаболитно заболяване. Така че ние затова имаме такава една пъстра картина, и бих казал също, че така остава незабелязано увреждането на бъбреците. По принцип, според мен, огромна част от хората остават с увреждане на бъбреците, и това се вижда с две неща, които трябва да се направят. Едното е да се изследва урина,
Просто винаги, когато се прави някакво изследване, трябва да изследваме урина и тогава виждаме, че се отделят или белтък, или че има еритроцити. И това е характерно за хемолитико-уремичния синдром, какъвто вариант до някъде е ковида. Нашия зрител обаче попита за децата. Ами, за децата той е същия феномен. Mm-hmm. Той засяга абсолютно всички органи и системи по същия начин. Така че просто при тях има по-малко рецептори и процесът е, как да го кажем, по-лек от тази гледна точка. Тоест вируса, за да влезе, трябва да има определени рецептори в клетките и оттам като цяло нещата са с много по-малки осложнения. Okay. И всъщност пак се появяват и ние трябва да внимаваме доколко да даваме антибиотици. Повече, това е един от проблемите, които винаги сме говорили. Просто не трябва да се, да, не, трябва за да не се за всеки дава случай в началото, но като цяло са много-много по-малко осложненията и принципа на лечението е един и същ, както при възрастни и при децата. Трябва така да се лекува този тип осложнения, а именно лечението е като противовъзпалително с кортикостероиди и другото е с антиагреганти и специално нискомолекулярните хепарини оказват така много добро въздействие като лечение. И нещо, което малко хора го знаят, всъщност най-добрият ефект се получава от прясно замразена плазма. Тоест... казахте за плазма. Чакайте да ви попитам. Аз понеже минах през COVID, имам антитела в изобилие, се оказа. Отидох да дам кръвна плазма, оказа се, че не може. Кажете на нашите зрители кой може и кой не може да дава кръвна плазма. Кръвна плазма може да дават за сега в България тези, които са с положителен PCR тест. Нашето сдружение се бори да могат да дават, както и в други страни, хора, които имат и само антитела. И в България има такива прецеденти. Примерно във военна болница може да дават хората, които са прекарали, имат клиниката и имат антитела. Но трябва да са здрави, например, могат да имат анемии. Ами, трябва, значи, при даряването на кръв си има строги изисквания, които трябва да се съблюдават. Все пак, през когато се прави плазмоферез за даряване на плазма, има момент, който половин литър кръв е извън тялото на човек. Така че е хубаво да няма такива заболявания като анемия. Добре, ясно. Добре, няма как да не се включи тук и аз и да кажа, че в последните изследвания за ефектите на плазмата се оказва, че тя има ефект само в много ранните стадии. В по-късните стадии вече няма полза от нея. Няколко големи изпитвания се спряха поради това, че липсва ефективност на по-късни стадии. На ранни стадии може да очакваме ефекти. Тук става въпрос за рековалесцентната. Ние говорим за обикновената плазма, с която да. С обикновена плазма се лекуват обаче тези съдови осложнения. И аз ще ви кажа случай, когато съм правил плазма фереза на пациенти в тежко състояние, тези аритми изчезват. Началото ги има и постепенно изчезват, защото се оправя проходимостта на самите съдове. Също така се оправя и тази неадекватност на тези болни, която е да мозъчна. О, колко важно нещо казвате. Аз мога да ви кажа, че от моят опит на пациенти, които имат сърдечни оплаквания и нарушение на сърдечния ритъм, не помага никаква плазма. Трябват си сърдечни чисто лекарства, които... Имате да си спорите малко, обаче имаме зрител на телефона, толкова призовава хората да извънят. Нека да ги чуем. Колеги, пуснете мъж или жена, не чух. Здравейте. Здравейте. От Бургас се обаждам. Добър вечер, Хайов се казва. Имам един въпрос към доктор Ботев като хематолог. От 10 години съм с остра пролонгитна лестения. В ремисия съм и жена ми прекара COVID-19. Аз крайния мисля, че минах така съвсем леко за 3-4 дена, не съм се изследвал и така нататък. Има ли това нещо отражение върху такива заболявания? И тя е малко сериозна, остра, пролонгитна лестения. И какво трябва да направи човек, а не да блуждае с небесата? И откъде може да получи някаква информация? Това ми е въпросът. Благодаря ви. Благодаря ви много. Острата промиелоцитна левкемия е една много сериозна форма на левкемия. И аз, когато съм наблюдавал такива пациенти, той по-често се наблюдават пациенти с хронична лимфоцитна левкемия, при които са прекарали COVID, защото са много повече, се наблюдава едно активиране на заболяването, т.е. лимфоцитите се качват, достигат едни, примерно двойно се качват и след това бавно-бавно се връщат, но може да се каже, че с една стъпка е малко по-напред самото заболяване. Това са ми така ограничени опити, но вече 5-6 човека съм наблюдавал. Така че COVID-а във всички случаи може да доведе до някакво активиране на заболяването. Разбирам. Зрителските въпроси, които дойдоха на нашата фейсбук стена. Надя Аркес
Важно за хората, изписани от болница след лечение от COVID, е как да продължат да се възстановяват домашни условия. Особено ако продължат да се чувстват зле. Голяма отпадналост, ниска сатурация, висок пулс, трудно придвижване, световъртеж. Към коя институция да се обърнат? Към Българския кардиологичен институт. На 29 септември стартирахме кампанията «Живот след COVID», която е специално за хората, които имат персистиращи оплаквания след COVID. Ние помагаме на тези хора безплатно, безвъзмездно. Идват при нас, правят си консултации и от тук нататък определяме кой има нужда от допълнителни изследвания, кой има нужда от хоспитализация, не дай си Боже, или нещо друго. Чудесно, това повторете още на живот след... живот след COVID. Имате ли телефон? Кампанията на нашия Български кардиологичен институт. Има телефон, който е в сайта с големи букви в сайта на кардиологичния институт. Така че всеки желаещ може да се обади. Безплатни прегледи за всички пациенти, изкарали COVID. Предлагаме и помагаме на тези пациенти. Въпрос от Христина Павлова. Здравейте, вследствие на COVID протекал със сравнително леки симптоми. Развих много тежка уртикария, която вече повече от месец ме мъчи. Бях на преглед при дерматолог. Успокои ме, че просто трябва време за възстановяването на организма. Трябва ли да се притеснявам, че може да е реакция от проблем в някой орган или че е от проблеми в кръвта, доктор Боте? Ще ви кажа моите наблюдения във връзка с преливането на плазма. Аз 30 години съм преливал плазма и плазмафереза. И обикновено реакциите са много по-леки към плазмата, докато при това заболяване, когато се прелее плазма и не се направи премедикация, се получават много силни, т.е. става една алергизация на цялото тяло и отговорът е много по-силен. Самият автоимунен механизъм, който след това се появява като част от заболяването, също предразполага много по-силен отговор. Така че това е нещо, което трябва да мине във времето и трябва да се взимат противоалергични лекарства и консултации с съответните специалисти. Имаше тук и един въпрос. Вие какви лекарства пиете, но чакайте първо да ви пусна мнението на хората от Благоевград. Благодарение на колегите ни от телевизионния център в града имаме мнението на хората от там. Какво чувстват и как се чувстват след прекараното заболяване? Нека да видим. Какви последствия имате след прекарания COVID-19? Чувствам лека умора след прекарания вирус. След около месец и половина от преболедуването не мога да кажа, че съм същия човек, който бях. Още чувствам една мускулна слабост, лесна умора. Много е тежка тая болест. Значи и физически се чувстваш отпаднал и умствено. Почнах да помня номерата на приятелите, телефонните след 20 дни, като излезах от болницата. Уморявам се и краката ме болят. Вируса атакува слабите места на човешкото тяло, и наречените слаби места. Аз имам слабост с разширени вени. Още на 10-12 ден осложненията отидаха в тази посока. Направих един флебит, който се наложи и него да лекувам продължително време. Вече е близо месец и половина, откакто съм го изкарал. Като след изписването ми от болницата продължих домашно лечение с антибиотични средства, разни билкови, чайове за пречистване на черния дроб, тъй като той също беше доста увреден и все още продължавам с лечението на черния дроб. Емоционалната сфера е малко по-деликатна, не е тази, която беше. По-замислена съм, по-ранима съм, по-емоционална съм. Може би от самото заболяване, може би от залежаването и от целия стрес, който света и нашата страна го изживява. Но аз го отдавам на заболяването, защото аз съм така енергичен човек и се боря с проблемите, но това беше за мен едно истинско изпитание и може би още 1-2 месеца ще ми трябва да си възвърна съвсем силите, енергията и работоспособността, която съм имала на моята възраст. Сега ви напомням номера, на който може да ни се обаждате пряко. 02-814-2111. Разбира се, ако сте в чужбина и искате да се свържете с нашата родина, наберете кода на България 00359. Сега имаме зрител на телефона. Слушам ви. Ало. Да, чувам ви.
Здравейте. Здравейте. Роза Паликарска се казвам. С таласания минор съм. Искам да попитам, може ли хора с таласемия да се вакцинират против COVID? И има ли изследвания дали по-тежко протича заболяването при пациенти с таласемия или както обикновено? Благодаря ви много за този въпрос. Доктор Ботев, предполагам, че е към вас. Специално при таласемия минор няма никакви противопоказания да се вакцинират. Също така, заболяването не протича много по-различно, отколкото при нормалните хора. Тоест, рисковите фактори са по-различни при това заболяване. Става въпрос за наднормено тегло, за диабет, за високо кръвно. Така че тези пациенти имат и такива заболяване и трябва да се съобразяват с тях. Вече при таласемия майор нещата са малко по-тежки, защото стойностите на хемоглобина могат да бъдат доста ниски и това вече води до като цяло много по-тежко протичане. И съответно казахме, че могат да се вакцинират и двете, и таласемия минор, и таласемия майор. Добре, въпрос към вас от Радмила Георгиева от Варна. Вярно ли е, че въпреки, че пациентът е млад и е изкарал леко COVID, да си направи преглед на сърцето? Попадна ми статия, че при 30% от тези хора за сърцето остават последствия, които ако не се профилактират, могат да доведат до инфаркт. Вярно е. Така нареченият дълъг COVID засяга хора, независимо от тяхната възраст, пол и това колко тежко са изкарани основното си заболяване. Световната статистика е, че всеки пети човек преболедувал COVID може да има така наречения дълъг COVID. Тези пациенти е добре да се прегледат от кардиолог или специалист, който се занимава с дълъг COVID. В България това го предлагаме. Национална, безплатна, безсрочна кампания «Живот след COVID» на Българския кардиологичен институт. Заповядайте. Ще ви помогнем. Ще ви помогнат. А Мария Константинова, въпрос към доктор Ботев. Кои са най-трайните последствия от COVID и колко време след оздравяването ни да ги очакваме? Аз ви казах по отношение за тромботичните промени, които са микроангиопатия и последствие може да станат и макроангиопатия и да се стигне до тромбоза. Така че когато се стигне до тромбоза, последствията могат да бъдат драматични. Просто могат да се видят картини, които дори не е добре да ги споменаваме. По-добре да не притесняваме зрителите. Преди малко дойде един видео въпрос от Сливен. Задава ни го Стефан Стефанов. Нека да го чуем. Здравейте, имам един такъв въпрос. Казвам се Стефан Стефанов. Може ли човек, мислейки, че има по-симптоми от COVID, като затруднено дишане, изтръпване на ръцете, да пропусне симптоми на други заболявания, които са опасни за него, като да кажем инфаркт, а също и тези, които са изкарали COVID безсимптомно, да пропуснат някои от скритите осложнения, които могат да доведат примерно до един инфаркт заради съсирици, които образуват COVID, те не знаят, че са карали COVID реално. Мисля, че това е в моята сфера, да, и мога да отговоря. Всъщност, на нашия зрител бих искала да кажа, че голяма част от пост-ковид синдрома са остри коронарни синдроми, са инфаркти. През последните два месеца имаме 15 човека след COVID постъпили с картина на остър миокарден инфаркт. Не искам да плаша хората наистина, но трябва да си обърнат внимание, когато усещат такива оплаквания, трябва да се насочат към кардиолог. Не всички го изкарват толкова тежко, все пак трябва да имаме и малко позитивизъм, но инфарктът си е част от пост-ковид синдрома. Въпрос, който даде във Фейсбук преди малко от Стефи Лазарова. Благодаря за страхотното предаване. Аз съм операционна сестра, вакцинирах се. Кошмарна реакция. Главоболие, гадене и повръщане. Светобоязън, болки в стави и мускули до невъзможност да помръдна два дни от леглото. Не искам да пропусна, че пулсът ми почти не спадна под 130. Здрава съм и нямам заболявания. Дано дай Боже и така нататък. Колегите ми дават различни съвети. Едва ли ще си направя втора ваксина, но моля за информация. Тук искам да кажа за един феномен. Всъщност в тези две ваксини, които са сега налични, има етилен гликол, който е много силен алерген. Обикновено
на 1 милион ваксини има един случай на анафилактични реакции, докато тук са средно 10 за сега. И отделно има много тежки реакции по този тип. И в Съединените щати през месец декември се състоя конференция, на която Националния институт по алергология и инфекциозни заболявания покани най-известните специалисти да се обсъди дали да бъдат пуснати ваксините именно от тази гледна точка. Имаше специалисти, които представиха, че до 70% от населението имат антитела към този етилен гликол. И всъщност това е проблем, защото този етилен гликол го има на много места. Така че ние ще дадем някаква жертва, но това са жертвите. Ето на 1 800 000, 21 анафилактични... Да си направи ли жената втората ваксина сега? Ами, вижте, при толкова силна реакция, аз смятам, че може би не е добре да се направи, може би ще дойдат други ваксини, които са на друга основа, примерно ДНК ваксини, където няма този тип алергични реакции. Няма смисъл да правим нещо, когато има толкова силни реакции. Да. Казахме, че има още на този 1 800 000, има 4400 тежки реакции. Просто тази жена е влязла в тази сравнително малка група. За съжаление. Аз ви благодаря, че вие влязохте в това студио. Беше изключително важно, според мен, мнението ви за нашите зрители. Ще имам поводи да ви канете първа отново тук. Благодаря ви много за това гостуване. Остава ни още много малко време, уважаеми зрители, за да ви кажа за новия сегмент в предаването. Освен преките ви обаждания като зрители на БНТ, ще можете да участвате в формирането на програмата на обществената медия. Всяка седмица ще ви питаме под формата на анкета, кои са филмите, които искате да гледате, музиката, например, която искате да чуете, или пък туристическите забележителности, до които ни насочвате да отидем. А още сега отидете на сайта на БНТ, bnt.bg, където може да гласувате в първата ни анкета. Ето, виждате я. Кой филм искате да гледате в неделната рубрика Българска киновечер на 31 януари 2021 година? Обязателно гласувайте, разбира се, след края на предаването ни. Впрочем, тук е и мястото да ви кажа нещо, което ще бъде особено приятно за киноманите. Предстои БГ киномаратон по БНТ 2. Цели 2 дни на 16 и 17 януари. Програмата на БНТ 2 ще представи на своите зрители един пъстър калейдоскоп на избрано от най-доброто от българските филми. Те ще бъдат обособени в няколко тематични слота: любими БГ детски филми, любими БГ комедии, златните рози на българското кино, любими БГ сериали и топ 10 на българското игрално кино. Всеки от вас може да се наслади на играта на любимите си актьори, както и да си припомни култови реплики, като тази, например. Как е там горе, а? Вали ли? Чудесно. Абе, мой човек, що ли оставиш майка ти сама да си избере? Защото нищо не разбира от мъже за това. Примерно баща ми, на времето. Тя казваше, че това е било най-голямата грешка в живота. После каза, че мъж нямало да погледне. И аз реших така. Да си избера един за татко, да го заведа у нас и да й кажа, ей, той си го искам за баща, ама не става. Не става я. На Facebook стената ни, както и на нашия имейл, питай@bnt.bg, ще продължаваме да очакваме темите, които ви вълнуват, както и всички питания, чието отговори ще се надяваме да получите на живо от експертите в студиото. И помнете, че най-прекият път до нас е новата ни телефонна линия 02 814 21 11. Тя всеки път ще бъде отворена само в рамките на предаването, което е, знаете вече, е в четвъртък от 21 часа. Сега остана много малко време за може би още едно телефонно обаждане. Колеги, дали имаме зрител на телефона? Шестима зрители, чувам, дайте ми поне един. Здравейте. Здравейте. Казвам се Петров от София и се радвам, че в БНТ напоследък има все повече какво да се гледа. Дори синът ми, който е на 18 години, който доскоро ми се смееш, че гледам БНТ, погледа все по-често вашата телевизия. А той е фен на играта ви в 7 часа. Аз обаче имам една критика. Ако може някак, карайте го малко по-лежерно, бе, хора. Нека има повече предавания за почивка, за релакс. От сутрин до вечер давате само
тежки негативни новини и политика. Хората имат нужда от малко позитивизъм, лайфстайл, нещо по-ведро, по-усмихващо. Добре. Много ви благодаря. Смятам, че абсолютно имате основания да твърдите, да имате това мнение, но ви благодаря, че го изказахте в нашия ефир. Ще ви очаквам да се включите отново следващия четвъртък. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Благодаря за добрия тон, за това, че сте отличителни си интелигентните си включвания, както стана ясно, и си давате сметка за телевизионното време, което може да бъде използвано във ваша полза. Следващата седмица отново ще се видим в четвъртък. Вие отново ще можете да се обаждате и да ни пишете. Сега ви казвам довиждане. И не забравяйте, че това е единственото предаване, в което автори сте вие. Питай БНТ. До следващия четвъртък, 21 часа.